Здравейте! Здравейте! Аз съм Флори. Аз съм Сара. Нови сме в YouTube. Решихме да снимаме тази гигантска експлозия. Вижте. TNT. Не сме чак нови в YouTube. Този канал е нов. Да. Всъщност сме много стари в YouTube. Да. Като дядки. Давай, Флори. Запали ти вече. Бутове! О, не. Същия бъки. Виж, за сега знаем доколко се е получила Ще снимам. експлозията. Снимай. Мисля, че е екрана бъгна. Излиза в Майнкрафт. Ще го скриншотна. Това не е от най-великите неща. И не мисля, че телефонът ти ще го понесе скрин. Да, какво се случва с света? Чакай, не дей да. Изчакай ме, за да не ме изненадваш. Вътре ли си? Не. Аз съм в Марс. В какво си? Марс. Ох, леле. Чакай. Няма да стане. Чакай. Get it out. Blood. Виж как се надрахкала. Хора, искам да ви кажа Андър Симулейтъра, който се строи. Това е Вляза го. стая. Това е моята стая. Цялата е тремаса. Не, докато съм не питайте на кой е тази стая и защо има безкрайни слои. И защо съм с пълна броня. Това е. Иначе. Добре, влизай. Само демонстрирах на хора. Добре, цялото ченче го няма. То Човек, къде съм? То не е довършено. Не, сетих се. Еми хора, сега ще го гръма. Не, изчакай, не дай без това. Ейта. Гърма. Давай на 3 заедно запалваме по едно. 1, 2, 3. Сега тичай. Лаги ми. Но все още се движа. Аз не мога да помръдна. Мърдам. Мърдам. Я да видим хора какво е. О, мага. Я? Хора. Добре, че мога да го снимам. Най-готиния бък. Виж, веднага. Бързо, виж. Я? Чакай, покажи ми. Това си е голяма експлозия. Добре хора, аз май няма да видя експлозията. Огледайте я добре, хора. Все пак сме на един канал. Може да изберем от двете клипчета, кое да качим. Така. Добре, това ще го кръстя големия лак. Леле, мога да чупя. Даже. Нещо.
Диаманти. Добре, хора, това беше от мене. И Много милаги. Ако съберем 5 лайка за 7 дни, ще качваме епизоди, както и да. епизоди на Майнкрафт. Да. Лайкайте, сабскрайбвайте, гледайте, абонирайте се. Watch and subscribe for our channel. И това беше от нас и чао! Чао, чао!